60% увеличение и прецизно световно осветление, за да четеш, работиш и да се наслаждаваш на хобитата Ладно, педерас. си напрягаш очите. Никой не би прочел този предупредителен. We will see. Израел, България, Русия. 6-7. Ще бъде отчетен в Добре. Аз ще поздравя да може да разпи. Защо? Защото на самолета не пускат дрехи, гризачи, тип, вредители, масло долу и вредни гадни. Добре, айде стига толкова, Речиковецки. Айде, кажи ми, къде искаш да прекараш ваканция? Искам Къде? да отидем в Шотландия и да видя чудовището от Лох Нес. И какво да ходиш чак в Шотландия? Да видиш чудовището? Просто като искаш да видиш чудовището, иди вкъщи, ти се погледни в оглед. Трябва да продължиш борбата, Нана. Този път не с оръжие. 4. Член на Европейския съюз. Това да се случва в момент, в който двустранни отношения не са решени между отделните страни, това да повлияе по някакъв начин на България. Тихо! Тишина, хора! Приятели! Къде да ли бе? Добре, по-бързо. Seventy-four.